Здравей, как се чувстваш? Здравей, добре. Имаме възможност за пореден път да бъдем на Сенши лагер преди предстоящото Сенши 16. Помислиш за Сенши? Харесва ли ти като организация? Харесва ли ти досека с деца? Имам възможността и честа да бъда част от още от първото Сенши и мисля, че това е много добра възможност за всички млади, даже може би и опитни състезатели, да подобрят, да усъвършенстват своите качества и умения, понеже на лагеря Сенши всеки път гости са едни от най-добрите състезатели в света, които преди време, които са били бивши световни шампиони по многократни. Също така бих искала да попитам, тъй като забелязах, че имаш специално отношение към всеки един от участниците, т.е. ти отиваш, обясняваш му какво искаш да дадеш на тези деца, на какво искаш да ги научиш. Идеята ми е всъщност всеки да бъде, до всеки да се докосне, да индивидуално да получи някакво внимание. Да види, че просто не се съберем, просто да убием някакъв номер, ни идеята е всеки да се почувства малко специален. А какво е нивото на състезателите? Какво е нивото на участниците? Мисля, че всеки път нивото на участниците се подобрява, понеже доста често имаме честа да присъстваме на тези лагери, което, както казвам преди малко, всеки има възможност да усъвършенства постоянно своите умения и качества. И един последен въпрос. Какво за теб е спорта и в частност бойните изкуства? За мен спорта е начин на живот. Аз се занимавам с бойни спортове, бойни изкуства вече 27 години, така че аз живея с бойните изкуства. А какво ти е дал той и какво ти е взел? И има ли нещо, което ти е взел? За вземане мисля, че няма как да вземе спорта, може само да даре. Добре, благодаря ти много.